Знаеш ли, че в Германия могат да ти отнемат шофьорската книжка, докато си караш колелото? Не го знаех, курбечо. Има ли такива случаи? Баба има. А как и защо може да ти бъде отнета? Пусни се едно кафенце и дай да си поговорим. Та това може да стане по два начина. Първо, караш велосипед в нетрезво състояние, с над 1,6 промила алкохол в кръвта. Тогава почти винаги следва наказателно производство, отнемане на книжка и МПУ. Или както го казват тукашните, идиотен тест. А този идиотен тест, да ти кажа, даже и повечето немци не могат да го вземат. Та точно това се случи миналата седмица с един приятел. Напива се в един ресторант и става да се тръгва. Собственикът вика: 10 минути се опитвах да го разобедя, да не тръгва с велосипеда. Обаче он не слуша и тръгва. Кара на зигзаг, 2-3 пъти пада от колелото. Обаче знаеш, шпионите тук са навсякъде и хората са се обадили на полицията. Има някакъв тук с велосипед, криволичи, пада, става и пак тръгва. Та нашият вижда, че няма да го бъде и се връща да остави велосипеда в ресторанта и да му поръчат едно такси. Обаче преди таксито идва полицията и проблем голям. Сега е без книжка за 6 месеца и една солена глоба. А от идиотен теста го спасява това, че алкохол в кръвта му е било само 1,2% и че се е върнал да остави колелото си и да си извика такси. Но ако беше предизвикал някакъв инцидент, щеше да се сбогува с книжката, докато не премине този идиотен тест. Поне полицайите тъй са му казали. А както ти казах, аз имам познати немци, които вече 4-5 път се опитват да го вземат и все не успяват. А камо ли някой нашенец. Вторият начин да останеш без книжка с колело. При случаи с тежки нарушения. Примерно, минаваш на червен светофар, който може да предизвика опасни последици. Или просто създаване на опасност за движението. Това също може да доведе до отнемане на книжка за известен период или в най-лекият случай да получиш някоя точка. А те в Германия, знаеш, са 8. Събереш 8 точки, получаваш подарък от полицията. Какъв е този подарък, курбечо? Ами доста интересно, но колело. Оставаш без книжка. И след като попиташ полицаите аз с какво ще се придвижвам до работа и обратно, те ти отговарят: ами с колело. Демек отнемат ти книжката за това, че си управлявал колело в нетрезво състояние и след това трябва да ходиш и да се връщаш до работа пак с колело. Както и да е, този закон го има и в други държави. Но дали се прилага така, както тук в Германия, е тема на друг разговор. Та затова умната с алкохола и не само с колите, ами и с велосипедите. Излезеш ли някъде, пинеш ли, по-добре си викни такси. Живи, здрави и до нови срещи!